Здравейте, приятели, здравейте на всички, които сте с поредният епизод на MLM тренинги. Здравейте от мен, Красимир Галбачев. Искам в днешното видео, в днешния епизод да засегнем темата каква е една от тайните на лидерите в мрежовия маркетинг, това, което е една огромна част от хората, които са наистина в едни доста завидни нива и резултати, каквито сигурен съм, че много хора биха искали да живеят от всичките блага, които носят цялото това развитие и тези резултати и нива. Какво всъщност те правят? Какво е нещото, което ги отличава, може би от останалите, голямата част от MLM предприемачите? Това, което съм забелязал, това, което съм анализирал при страшно много лидери в световен мащаб, масово това, което те правят, е да упростяват нещата. Не да ги усложняват. Бизнесът ни не е труден. Бизнесът ни не е сложен. Сложността и трудността при повечето от нас като партньори идва в това ние да правиме малки прости неща всеки Божи ден. И от това всеки ден идва трудността при повечето хора. Затова не е нужно да усложняваме бизнеса. Затова не е нужно да вкарваме някакви, кой знае какви неща вътре в детайли и така нататък. Да, може да си има специализирани обучения или академии за хора, които искат да правят голяма кариера, за хора, които искат да стигнат топ нивата на компанията, в света на мрежовия маркетинг. Няма лошо. Но това, което повечето големи лидери в света на мрежовия маркетинг правят, е да вземат едно обучение, максимално да го упростят и да го дадат на своя екип. Защото в основата си мрежовия маркетинг е да научиш голяма група хора да правят малки прости неща, които да им носят резултат за голям период от време. И за да има това упростяване, те знаят, че ако усложнят целия процес, много малко хора ще мултиплицират даденото обучение, много малко хора ще го приложат на практика. И понеже е трудно това мултиплициране да се случи, те затова го упростяват, за да бъде лесно мултиплицируемо в екипа. Да може именно голям брой хора да го правят. Без кой знае какви усложнения и неща, точно в детайли, кога, как, какво, защо да го кажеш. Ако не го кажеш тази минута, ако не направиш това, ако не направиш ума, това вкарва допълнително сковава всички партньори, които в крайна сметка искат да се развиват, но пресилвайки ги с едни такива обучения, в които да речеме му гръмва главата на човека и си казва, о, това е супер сложно, това не е за мене. И друг си казва, значи ако не почна да се развивам, да бъда следващия топ лидер в компанията или в бизнеса, значи не мога тук нищо да направя да се развивам. Не може, човек може да бъде финансово свободен и без да е един от великите лидери прием в компанията. Ако искаш да имаш едни други блага, окей, там е вече друг филм. Но не става въпрос за това. Става въпрос, че дори, ето ще ви дам пример, ако вашата компания е направила някакво супер яко обучение, което обаче е сложно при повечето партньори да го осмислят, това, което лидерите правят, е да вземат това обучение, да го упростят максимално, да вземат ко трябва най-важните неща и да го предадат на екипа си. Защото в основата си мрежовия маркетинг е точно това. Да научиш голям брой хора да правят малки прости неща за голям период от време, който да им носи резултат. Това е в основата. Ма точно как ще проведеш бизнес срещата? Ма точно как ще си изгладен и облечен? Ма точно в коя минута ще пуснеш видеото? Ще изчакаш ли да дойде поръчката? Какви въпроси точно ще зададеш? Ако не зададеш тези въпроси, значи няма да постигнеш успех. Ако не направиш точно това, няма да имаш този резултат. И цялото това нещо, всичките тези детайли, които се вкарват, това сковава голяма част от партньорите. Защото повечето партньори в една организация са потребители и хоби партньори. Така е статистически насякъде в мрежовия маркетинг. По-голямата част от хората са такива и ние не им слагаме етикети, че те са такива. Те са такива на база действията, които ни показват. Така че упростявайте максимално процеса във вашия мрежов бизнес. Максимално го упростявайте. Не случайно Айнщайн мисля, че го беше казал. Ако това, което правиш, го обясниш на едно 5-годишно дете и то не може да те разбере, значи го правиш прекалено сложно. Така че упростявайте максимално вашия бизнес. Давайте есенцията и най-важното, което човек да прилага още от първия ден в бизнеса, за да има своя резултат.
Вярвам, че това видео ви е било ценно и полезно. Желая ви един прекрасен ден и до следващия път. Чао!